Новият сезон във Fortnite е тук, или по-точно върнаха OG картата от Chapter 1. Ако искате заедно да се припомним хубавите моменти, нека да започваме! И така, приятели, ето че вече съм в играта и нямам търпение да започна. Fortnite OG. Нови скинове? А това са старите скинове. 50 плюс айде. О, самолетите! Хора, самолетите! Мале! OG Pass! Колко струва той OG Pass? 950 V-Bucks. Имам 1700. Да го купя ли? Ако това видео събере 15 лайка, ще си купя новия Battle Pass. Ето че най-после започва първата ми игра в OG сезона. И така, приятели, вече съм официално в играта. Не мога да повярвам, всичко ми зарежда ужасно бавно, защото все пак не съм влизал от хиляди. Тактикал шотгън! Колко много ми липсваше! Съпресив машин гън, това не знам дали беше тази. Обаче тактикал шотгъна, колко много ми липсваше! Ето новата карта, чайте! Хора! Джънг Джъншън! Плезант парк! Лут Лейк Тилтед Тауърс! Какво се случва? Солти Спринг Шифти Чавс! Гризи Грув! Шоби Шопс, Парадайз Палмс. Тъй като съм все още слаб, в предвид, че не съм играл супер много време, ще скоча, ето тук, това даже автоматично скочи. Това е Сноби Шопс. Колко спомени ми се възвръщат в момента. И хора, знаете ли кое е най-якото? Играе на RTX 3060. Тоест вече мога... Assault Rifle, стария Assault Rifle. Хора, вече мога да се наслаждавам на старата игра и на старата карта с новите графики. Къпсти бе, ела тука. Айде, първи кил. Let's go. Първи кил в OG сезона. Здравей, здравей, здравей. Здравей, не. Този път ще скоча на една от любимите ми локации. Това е Retail Row. Този скин с този летящ скейтборд е много як. А, някаква помпичка е това, какво е това? Pump shotgun, о, това също е мега старо. Хора, този път няма да се излагам. Ще внимавам много повече. Предната игра нямах помпа и това е едната... Оооо! Чък кинан. Хора, това е мега яко. Мисля, че това като го изпиеш е веднага та хилва на макс. Шш! Ай бе! Мале, това беше ужасно страшно. Ох! Ой! Вей, как го чух, че ходи зад мен! И не му обърнах внимание! Този път ще се разходя до Salty Springs. Умивай! А, добре. Така, тук много хора скочиха и е много възможно скоро да загина. А, не, махам го. Махам ме тази помпа. Това е най-гадната помпа под Pump Shotgun. Тактикала е forever за мен. Чувам съндък обаче отгоре. Някъде е тук, предполагам. Апа, ето го съндъчето. Найс. Light Machine Gun. И буш? Какъв беше той Light Machine Gun? Това нещо на... Идвам да лутна още една къща. Еха, веднага по-добър тактикал. Той е медкит, не знам дали да го взимам. По-скоро ще го взема, защото не ми се рискува. Знаете, че съм слаб, все пак не съм играл от супер много време. Съндък, плиз! Ууу, бървче! Ама, не ми трябва, аз имам вече такъв. Опа! Найс! Друг има ли? Охо, няма. Трябва кола работи ли? Не работят колите, това е много гадно. Някой стреля с бърст? О, бърст отново стреля по тейков шума! Това е много яко. Умирай! Ой. Това е хич не е добре. Много човеци станаха. Не. Нападахте ме от три посоки. Имам чувството, че нещо не ми върви напоследък. Така, доматения темпъл, не знам как е на български. Охо, започваме веднага с Assault Rifle. Давай. Уу, найс, това беше добър кил.
Експлозиви дистанционно. Това беше едно от любимите ми неща. Ух, как ме изплаши тоя. Колички, найс. Как се казва това чудо? Ох, изплашах се, че има човек. Газ! Уи! Айде по нагорнище, давай. Можеш? Айде. Изкачваме тук някаква планина с количка за маркет. Оле, това голф количка ли е тук? И те ли се върнаха? О, да, и голф количките са се върнали. Много найс. Опа! Ай. Ух, как ме изплаши тоя. С какво ме стреляше? Скопта, солт, райфъл, какви сте глупости, бе? Искам ли да иде на хайграунда? Ай, ще го пробваме хайграунда. Газ. Иха. Ето го човека там долу. Снайпер? Семи ауто снайпер райфъл. Това трябва го пробвам. Балонче! Та кола как се е обърнала? Остават 13 човека. Това хич не е добре. Човек има там. Това не беше добра идея да го стрелям. Добре, отказа се от мен. Но пътя да заминавам още напред. Така че няма много избор. Виждам един човек е там. Обаче не ми се рискува да го стрелна с снайпера. Изложих се. Много лошо и то. Ух, тази зона къде отиде? Зоната тръгва, балона е до мен. Хеви, ми трябва хеви шотгън. Или да го взема. Не, няма да го взема. Да го взема ли? Не. Така, единият беше локализиран. Къде е? Найс, килнат. Добре. Къде е другия обаче? Зад кое дърво са къде другия? Е там да е? Нямам си никаква идея. Вляво и вдясно от мен не е. Значи е на някой от тези двете дървета. Или там, или там. Ей, ми рискувам, няма как да. Няма какво да правя иначе. Тук е 100%. What the heck, mate? Къде си? Ех, спъмп шотгън ме уби. Еми хора, можех и аз да го взема принципно по пъмп шотгъна, ама се притесних, защото все пак това ми е третата игра. Пъмп шотгъна явно е много добро оръжие и със сигурност ще го пробвам в бъдещето. Все пак, ако това видео ви харесало, може да оставите едно харесване. И също така да се абонирате за канала ми с камбанка, ако все още не сте. Защото другата седмица, започваща от 6 ноември, ще се постарая да има всяка вечер стрим на Fortnite. Това е идеалната игра за разпускане след втора смяна училище. Аз бях Яни, благодаря, че ме гледахте. Чао и до следващата седмица.